He seemed no different from the rest, just a healthy, normal boy. His mama always did her best, and he was daddy's pride and joy. He learned to walk and talk on time, but never cared much to be held. Добро утро, мили приятели и последователи на моя скромен канал. Колкото и малко да сте останали след тази дълга пауза, все пак ви приветствам. Знам, дължа обяснение защо толкова дълго време нищо нямаше от мен публикувано. Че на всичкото отгоре всички стари видеа изчезнаха яко дим. Всичко си има обяснение. Ще направя едно кратко видео по-нататък. Обещал съм си, все още събирам сили и ще ви разкажем и ще ви е интересно, сигурен съм. Но за днес е 9 май 2026 година. Една много хубава дата. Сигурен съм, че всеки от вас ще отбележи по свой начин със своите основания. Но с какво тя е свързана днес, специално тази година? Днес е втория етап на Giro d'Italia. Вчера изгледах първия етап в телевизията. Тогас много красиво беше, много хубаво. Преди месеци бях решил и до там да отида, но много ми е далече, много ми бе далече. Освен това, няма някакви големи височини и все пак е първи етап. Всички се пазиха много, макар че се изпребиха на финала повечето. Но днес специално, отдавна съм си го заложил, искам да се кача на най-високата точка от етапа, на прохода Вратник. Да планът е, оставям колата или в Сливен, или в едно селце, казва се Чинтулово, на Добри Чинтулов, е кръстено на 12 на километра преди Сливен, в моята посока. Ще намеря едно хубаво местенце, свалям колелото от багажника и тръгвам нагоре към 48 км с 1000 денивелация. Прекрасен начин да уважиш джирото, да го отбележиш и да си най-горе на най-високата точка. Стига да има място, разбира се. Ако има много хора, ще се търся така по-спокойно местенце. Хем да снимам, хем да съм на спокойствие. Преди 2 седмици качих Вратник от другата страна, от север. Направих си много хубаво каране от Елена през селцата догоре. Се върнах, инспектирах асфалта, инспектирах пътя. Идеален е. Със сигурност и от долната страна е така. Ще го видим днеска. Това е за днес едно хубаво малко приключение в събота, което смятам да повторя утре и на Боровец за третия етап. Пак да съм на най-високата точка с качване от Костенец. Там ще зарежа колата някъде. Много се надявах с мен да има хора, но почти всички ми отказаха. Не почти всички ми отказаха, които поканих. За утре да видим дали някой се дойде с мен. Ако не, ще си отида сам. И така, ще включа няколко малки кадъра от качването догоре и най-интересно, разбира се, ако успея да заснема преминаването на колоната, смятам лично да измоля Йона Звингегор, ако го хвана на челъм, да ми хвърли бидончето. Но ще видим. Може много да бързат нагоре, ако не е самичък в откъсване или нещо, не знам, ще видим. Поне с някои трофеи се приберат днес. Да не забравя, нали, розовото. Имаме едно такова джерси. Макар че не съм фен на розовия цвят, все пак е джирото, трябва да се уважи. И така, скучните километри към Сливен продължават, ще се включва от прохода. Айде до после! Had a feeling that I
belonged, and I had a Ако се чудите защо ви заливам с тези кратки музикални откъси, това е защото няма да имам време да добавя музика към видеото. И това е начин Google да го демонетизира. Като чуе, нали, някоя песен с права вътре, да го демонетизира и по този начин да не му пуска реклами, което е идеално за всички. Така че газ! След малко пристигам, 10-12 минути. Тук съм вече. Нахраних това кученце. Отдалече го снимам, защото отблизо гледката не знам. Не знам какво да кажа. Толкова ли няма кой да се погрижи за това животинче? Просто не знам. Толкова е зле. Аз иначе съм готов. Всичко е закачено на колелото. И тръгвам нагоре. Като се върна, ако пак е тук кученцето, пак ще го нахраня. Айде до после. Ето с дружинка нагоре. Да. Има, ама тук е още много ниско. Ето го и самарското знаме, тук е сериозна работа. Направо си оформяме колона вече. Много народ нагоре върви. Yes. Има още доста, ще видим. Но издържа с по-голямо темпо. Така се прави. Хората чакат отдавна. Здравейте! И Lidl Trek написан. Здравейте! Това е първата премия. То свърши. Няколко думи да кажа. Минах Бяла. Реално сега навлизам в прохода Вратник. Първата премия беше преди Бяла. И повечето народ, като зрители, са се съсредоточили там. Тук е съвсем пусто. Няма коли, няма сгради. Тук има една количка. Това е за състезанието. Имам още 15-16 км до Вратник горе. Надявам се да не спрат пътя. До минаването на колоната има може би 3 часа. Час и нещо да се качвам, час и половина. И да постоя там на студа, да ги чакам и се връщам. Голямата раница е заради повечето дрехи. Тежи ми, ама по-добре. Как беше? Зимно време без турбичка, лятно време без забичка. Не може. Ай! Аз съм първи, всички са след мен. Вингегор и така нататък. След мен идват. Така. Браво. Айде на здраве! Качваме на серпентинката. Браво! Малко от километър до втората премия. И тук
Искам да заснема тези фенове. Една единствена беседка има. Браво! Дай! Ето го. Вратник и втората премия. Ето как съм се позиционирал. Остават около 2 км на първите да дойдат. След малко ще ги снимаме. Tudor отбора на Канчелара. Да. Те отиват напреде. Ама те нямат отпреде. Виж как, колко несигурно карат. Разбираш? Те не са сигурни изобщо. Да, на Том Питкок отбора. Да. Оп! Vai! Ето ги! Оп! Дай! Ай, нагледайте се сега на колела и коли. Айде, Пинарело! Навръщане съм. Това е първата премия за катерачи от обратната страна. Издрапах се до тук. Сега предстои спускане към Сливени, прибиране с колата. Хубаво беше. Един колега и той се прибира там. Хубаво беше. Много кадри направих. Няма да ги сгубя всичките в видеото, да не отекчавам аудиторията, но наистина такова нещо. Надявам се да имам сили утре да се кача от Костенец до Боровец.
Вие ще разберете. Айде, чао за днес! Красота, а? Добро утро от следващата сутрин на 10 май. Посоката е Костенец, където смятам да оставя колата и с колелото нагоре към Боровец. Вчера, вече сте видели кадрите, успях на косъм да стигна до Вратни горе, защото полицаите вече спираха движението и за велосипедистите. Просто имах късмет. Върнах се 500 метра надолу, където беше малко по-свободно от хора и оттам гледах и снимах. Срещнах се с доста хора, много си приказвахме, големи фенове. Струваше си, въпреки дъжда, умората, измръзнах горе. Накрая последните кадри, които снимах на колоната, ръката ми трепереше от студа, въпреки че си бях навлякал всички дрехи, които носех. Но се струваше. Малко съм уморен днес, малко спах, не че нямах време, друго, че от преумората трудно се спеше, но съм наточен днеска да се кача на Боровец. Разстоянието все пак е по-малко, 25-6 км от Костенец, в сравнение с тези 45 вчера посока. И един приятел ще ме чака в Костенец. Поговорихме се с нощи късно, така че няма да съм сам. И това е. Само искам да споделя, че не съм очаквал, т.е. надявах се, но не очаквах, че публиката ни ще е на такова ниво. Феновете са, какво да кажа, такава атмосфера, все едно, че бяхме в Италия на някои от големите изкачвания. Така да беше. И това, което снима с камерата, е много малко от това, което се видя и което се усети. Пожелавам си да бъда поне на един етап от трите обиколки, съответно в Италия, Франция и в Испания, там на място. И да направя същото. Да се кача с колелото до най-горе, което ще ми е много трудно в тази посока да кажа, че прегледах стравата и много се разочаровах от себе си. От Сливен до Вратник има сегмент. Аз сега ще пусна една снимка, ще да видите. Един скриншот. Филип Огана вчера първи в листата. Със средна скорост над 30 км в час. Аз горкия с малко под 15. Но няма значение. Беше уникално. Просто уникално. Ами това е. Малко дълго стана. Ще се включа някъде от изкачванията след Радуил. Айде! Ето посрещането в Долна баня. Браво! Подготовка! Ей така. Долна баня са готови. Още кадри от Долна баня. Малко кадри от Марица. Има снежец горе. А ние имаме още 13-14 км изкачване. Хубаво място! Браво! Ай, не остана! Така самолет бидони по най-готиния начин. Колкото може да фанем от снежното. Айде 1 километър до премията. Мъглечица.
Отдолу малко. Ето. Ще се върнем как? Ето да снимам. Това е премията. Горе сме. Ето ни най-горе. Слязахме до Бороз да си вземем вода, кола, сникърс и сега засядаме и да чакаме. От Полша, през Чехия, през Берлин и така нататък. Айде атракцийка. Евроспорт. Хай. Може да е пословник. Айде да покажем част от моторите. Айде, чакаме. Всеки момент пристигат. Vai! Сега чакаме 3 минути за следващите. Хеликоптер е над нас.
се накефим на колите и колелата. Гледай, не знам. Супер спускане към Родоил. Спрях на една чешмичка там, загубих половин минутка може би. Чакам колегата и продължаваме към Костенец. Това беше, свърши. Много хубаво, страхотно. Много съм доволен. Айде, до скоро.